Здравейте на всички! Днес ще ви покажем едни интересни шоколадови бонбони във формата на сърчице, за които ще ви трябват много малко продукти и са много вкусни. За направата им ще са ви необходими форми, които разполовяваме в горната част, така че да заприличат на сърчица. Малко фъстъчен тахан, малко сол и шоколад Линд. А за поръстка отгоре, за да станат още по-красиви вълшебни червени сърчица, може да сложим лиофилизирани малини, които да натрушим и да залепнат по шоколада много красиво. Така слагаме тахана, поръсваме с сол, след което ги слагаме за кратко в фризера, за да може да стегнат и да бъдат по-лесни за работа с шоколада, след което ги потапяме и ги окъпваме в шоколад. Можем да ги поставим в чиния, а още по-добре би било да ги поставим на хартия за печене, за да може да се отлепят много лесно. Поръсваме ги с малинки и се наслаждаваме на прекрасната им и визия и вкус. Да ви е сладко, да се обичате и не само на 14 февруари, а всеки ден!